Не трябваше да крещя на Ерик и да му позволявам да крещи и той, защото полицията може да дойде и ще ме арестуват. Адвокатът ми Адам ми каза, че ако полицията дойде, може да ме депортират. Трябва да напусна тази къща, за да не плескам нещата. Не хапи. Дай да те замоя. Не съм пила.